Днешният ни епизод е част от нашата мини поредица във Vox Nihili на тема Платоните диалози. Той е в колаборация с Нов български университет и в нея засягаме актуални теми през диалозите, като петият от тази поредица е може би един от най-видимите, а именно диалогът за държавата. Заедно с Стоян Ставро и Боян Манчев подхващаме 10-та глава, в която се говори за изкуството и има ли то място в идеалния град. Надявам се ви хареса. Приятно гледане! Но виж сега, дали ти не наричаш майстор също и този. Кого? Който сам прави всички неща, които изработват по-отделно различни занаячии. Говориш за някакъв страшен и удивителен човек. Още не, но за този ти може би ще кажеш и по-силни думи. Защото същия този майстор е в състояние да създаде всички мебели, но и всичко, което пораства от земята, както и всички животни, а на това отгоре и себе си, а към тях и земята, и небето, и боговете, и всичко, дето е по небето, и всичко под земята в царството на Хадес. Аз познавам един такъв човек, между другото. Ние му викаме Лаваджия, принципно, но много ми е интересно какъв ще е прочета в това произведение. Да. Стояна, искаш ли да се опитаме държавата. Да опишем малко 10-та глава, която от държавата в нали, малко по-обобщен вариант. И да запознаеме все пак нашите зрители и слушатели точно за какво ще си говорим днеска с някои основни точки, нали, които са дискусионни от тях. Да, така е. Преди да дадем думата на Боян, наистина, да изчерпим, както си казахме, някои така класически клишета относно 10-та книга на държавата. Също това е книгата, която е посветена до голяма степен на поезията, на изкуството като цяло. И тя започва с едно твърдение, нали, че човекът не трябва да се цени повече от истината. Нещо, което се свърза много често с Платон, между другото. Става въпрос за разговор между Сократ и Глаукон, в който се обсъжда тези поети за какво ги има, не са ли всъщност навлеци, които трябва да бъдат изчистени от идеалния град, от държавата. Нали, защото полиса е като човешката душа, там няма място за поети. Нали, смисъл. И сега ще видим защо и как, нали, цялата тая работа е защитена от Платон, защото наистина той не харесва, знаем всички, че Платон не харесва поетите, които двойно подражават, идеите къде останаха, защо ги забравихме. И в този смисъл той доста хейти, така грубо казано, Омир, като олицетворение на поета. Казва, ето, примерно, да се зачита малко наистина от текста, за да изчерпим част от нещата, които са казани. Но помисли Глауконе, дали ако Омир наистина беше способен да образова хората и да ги прави по-добри, ако наистина беше способен да прави това не чрез подражание, а чрез знание, той нямаше да се създаде мнозина последователи и нямаше да бъде ценен и обичан от тях. Нима не знаем за Протагор от Абдера, Продик от Кеос и мнозина други, които внушават на своите частни ученици, че не биха могли да управляват добре нито дома си, нито своя град, ако не им поверят изцяло своето образование и поради прослутата си мъдрост са толкова обичани, че само дето техните другари не ги носят на ръце. Та ако Омир беше наистина способен да научи хората нещо добро, нима неговите съвременици щяха да пуснат да обикаля. Като какъв? Като рапсот, нали, смисъл, колко долу. Най-лошо. По градовете, заедно с кой? С Хезиод. И нима нямаше да ценят двамата поети повече от злато, да ги задържат с принуда в домовете си, както правят с Сократ. Да. Нали? Или ако не могат да ги убедят да останат, да вървят след тях като малки деца, докато не изкопчат нужното им образование. Между другото, буквално се едно слушам тебе да говориш за инфлуенсъри. Буквално същото. Ех, толкова го разбираше това нещо. Да. Омир като инфлуенсър, викаш, ама не съвсем. Да. Да. Еми това е. И всъщност поета той с неговото подражателство всъщност причинява една голяма вреда, казва Сократ. Нали? Създава неща, които нямат нищо общо с истината, казва той. И се обръща поета не към най-доброто в душата, а към по-лошото в нея. Подражаващия поет създава в душата на отделния човек един лошо устроен град. Платон е много характерен с това, че сравнявам душата с града и като част, и като устройство, нали, добрия град, добрата душа, нали, това са неща, които полиса трябва да бъде изграден като душата, трябва да е изградена. Няма как да има добра душа в лош полис и обратно. Така че, когато говори за душата, той говори за държавата. И когато говори за държавата, говори за душата. Не, може би, те не знам дали Боян ще съгласи, ама държавата може да каже душата. В някаква степен. Но така или иначе, поезията може да усъкати, казва, и най-порядъчните хора. Сега много е интересно защо. Нали, защо според Сократ-Платон
Въпросната подражателна поезия, тя е извадка на изкуството, разбира се, не е единствена. Защо има такова въздействие върху човешката душа? И тук има едно доста негативно въздействие. Да, абсолютно. И това е директно казано, защото накара да плачем. А мъжете не трябва да правят. Мъжете не плачат. Грубо казвам. Сега аз наистина много опростявам. Сега мога да го и попрочита малко. Забелязал ли си обаче, казва Сократ, и това, че когато нас самите ни сполети беда, ние се преструваме, че сме добре. Стига, разбира се, да можем да стоим мирни и да търпим. И тогава казваме, че нашето поведение е мъжко. Е, това е, мъжът трябва да търпи. Нали? Традиционни ценности. А другото, което преди хвалихме, женско. Женско е, нали, по-нататък ще видим, нали, някакъв са, тук са сантиментален, трогва се от някакви произведения на изкуството, гледа една драма и реве 5 часа, нали, смисъл, как може такова нещо. Нали? Но нема рекох аз, казва Сократ. Нали? Наистина е похвално да гледаш и доволно да хвалиш човека, който иначе не би желал да бъдеш. Нали? Той, който страда, да речем, е дип. И на когото би те било срам да приличаш. Не трябва ли по-скоро да се отвръщаваш от него? Т.е. да се отвръщаваш от това, което е пресъздарен там и се мъчи някакси. Драматичното напира в тебе и ни сълзи. Нали? Да не се отдаде изцяло на сълзите и на страданията, за които по природа купне. Именно това бива задоволявано и радвано от поетите. Т.е. обратното, всъщност, да се отдаваме на сълзите и страданието. Нали? Ние отпускаме стражата, казва, и купнеем за страданието. Ако човек твърде много се вживява с чужите нещастия, няма да му бъде лесно да се удържа спрямо собствените. Ако приемеш в града си сладката муза на кралете на лириката и епоса, тогава в него вече царуват забележи удоволствието и страданието, а не законът и разумните правила. Нали, и в това той вижда търканията между философията и поезията от древни времена, както казва. Като тук споменава думата кучката, която лае се зъби срещу господаря си, дали това е философията или поезията, нека да го оставим, нали, като варианти. Така че пречи на добрия ред в града поезията. Тоест, едното е минава през някаква емоционалност, която те прави ирационален и светно смисъл. Това е жена. Да. Едва ли не. Не исках да го казвам. Да. А другото все пак минава през това, че нямаш... Мисъл, не говориш за реалността. О, да. Че не говориш за истината. Не за истината. Тоест, да. За ейдосите, идеите. Мисъл, като начин, по който аз си го интерпретирам, нали, естествено, с моите думи. Да. Да. И тук може вече Боян да включим за тези идеи, които наистина знаем, че са ключови в крайна сметка за Платон. Но да, те са много далече от образите. Много далече и затова поетите трябва да бъдат санкционирани. Точно. Особено рапсодите там. Това е са... най-долното. Да. Добре. Аз благодаря много за въведението, защото действително вие тук работите усърдно около разбиването на клишетата около Платон. Защото Платон се е превърнал в историята на философията в едно огромно клише. Всъщност, ето Жил Делиос е написал в Повторението и различието, че цялата история на философията може да бъде мислена като един Едипов бунт срещу бащата Платон и така от Аристотел до Ниче, че и отвъд. И разбира се, за да отхвърлиш бащата, трябва да произведеш стереотип от него. И този стереотип е на лице. Платон така доста е помогнал да се формира стереотип около неговата фигура. Той дори достига до псевдонима му, под който ние го познаваме, защото той е свързан с една идея за формиране. Знаете ли как се казва Платон всъщност? Как се казва? Платон се казва, никой не знае, не се притеснявайте. И често пъти историци на философията не знае. Той се казва Аристокъл, почти като най-известният си ученик Аристотел. Той се казва Аристокъл, това е много обичайно име за аристократ, очевидно показва неговия благороднически происход, какъвто той има. Платон е псевдоним. Платон е псевдоним, който идва от гръцката грума платис, което е свързан с глагола платин или пласин, от който идва думата пластмаса, пластика и какво ли не още в съвременните езици. Пластмасата значи... е като ейдоса, да кажа само наистина. Между другото, да. Значи той е добре сложен. Той е добре сложен, той е силен, бил е борец, бил е... упражнява много неща, които не са характерни за един аристократ, така че той е... самият той е един протей. Той се подиграва на тия протеични фигури, каквито са поетите и рапсодите, но самият той има нещо протеично, но зад неговата така протеична природа стои една воля да се формира и да се самоформира и така той се формира както и в тялото си, така и в логоса си, в разума си и допринася, както казахме, за този
стереотип. Думата тюпос на гръцки също значи образ, между другото. Тип, като каже и какъв тип е той, нали? Това е един образ. Страшен образ. Също, казвам, да. Така че всички тези, вижте как Платон е проникнал в нашия език, дори да не сме чували за него. И ще се опитам да покажа в колко дълбоко той е проникнал, така в най-общо казано това, което наричаме западния светоглед. Но значи това е стереотипа на Платон, за който той много допринася същевременно, но Платон е много парадоксален философ, мислител и автор. И ще опитам да ви покажа, вече тръгвайки към държавата, така в няколко груби точки, защо. Значи, на първо място, какви са текстовете от Платон, които ние четем? Диалозите. Така, да, именно. Това именно исках да чуя. Значи, ние четем диалози. Диалога, очевидно, е имитация на устно слово. То днес това ще го наречем как? Чат? Не. Театър. Добре. Диалог. Има сценична реч. Нали? Така, имаме сценично действие в някакъв смисъл, макар и действие на идеите. Имаме мизансцен. Ето тук, нали, как започва държавата. Чакайте да прочетем, че трябваше да изясним и кои си говорят там. Всъщност Сократ ни го разказва какво се случва в държавата, но въведение. Вчера слязох до Пирей заедно с Глаукон, сина на Аристон, за да се помоли на богинята, а и за да погледам как ще стане празникът, който се провеждаше за пръв път. Шествието на местните хора ми се стори много красиво и по нищо не отстъпваше на това, което траките направиха. Тъй като се помолихме и погледахме, тръгнахме обратно нагоре към града. Полемарх, синът на Кефал, ни видя отдалеч, че си дръгваме към дома и прати роба си след нас да ни поръча да го почакаме. Момчето ме хвана отзад за дрехата и каза: Полемарх ви моли да го почакате, и така нататък. И отиват на гости на Полемарх. Mm-hmm. Една група симпатични, да кажем, свободни, свободомислещи мъже. Буквално си го представяш като акт 1, сцена 1. Точно така. Значи това исках да подчертая. Значи той пише, и това, което пише, наподобява на театъра. Ще видим, че освен Омир, той най-много се гневи на драматическите поети, които вижда като потомци или питомци на... Точно така. Номер, да, конкуренти. Ти каза една от ключовите думи, която ще също така ще привлече и моето внимание малко по-късно. Само да ви кажа още нещо преди да подхвана държавата. Парадоксът е по-фундаментален. Защо? Защото Платон, това, нека напомним, е първият философ, от който има огромен запазен писмен корпус. От така наречените предсократически философии имаме само фрагменти. Това едва ли е случайно. Значи, авторитета на Платон, както и на негови ученик Аристотел, е невероятен в по-късните епохи. Тоест, по някакъв начин те залягат в основата на това, което следва, и поради тази причина са съхранени. Има такива автори, които са подложени на аутодафе. Между другото, първото познато ни от историята аутодафе случва в античността, и то с един от философите, които критикува Платон, Протагор. Неговите книги били изгорени за обида на боговете. Подобно нещо ще се случи и с много древногръцки автори, и тези, които са горили най-много книги, разбира се, са християните. Епикур, например, почти изцяло изгоря. Да. И за него също съществува една доста стереотипна, доста, бих казал, анекдотична представа. Това е един от най-големите философи на античността, материалисти. Така, и сега, значи от него става един огромен писмен корпус. Но този писмен корпус е в жанра, в кавички, диалог. Значи той имитира устна реч. Нещо повече, Платон в Федер разказва един мит за египетските жреци, и той там, понеже споменахте инфлуенсърите, и аз се сетих за конфликта на медиите не е от вчера. Значи различните медии, които са посредници на информацията, у Платон имаме един непохален сблъсък. Значи Платон е вероятно там в епохата, в която се осъществява сблъска на устното и писменото слово. И той се изказва много критично срещу какво? Писмеността. Срещу писмеността. Значи той казва, писмеността ще увреди човешката памет и следователно разума ще закърне. Сега чат GPT е такъв. Това беше с интернет. Защото нали, ти ме питаше защо няма от едновремешните семинари от миналия век записи. Защото нямаше. Имаше, айде на касетки някакви записи, но нямаше тогава
тези медии. Ние си спомняме, сега вие сте по-мали, да. Много ясно си спомняме как сме живели без интернет и без мобилни телефони. Беше много забавно, между другото, студентите ми, днешните студентите, това не могат да си го представят. Казвам, вие знаете ли какво да отидете на почивка, без да ви се обаждат всеки ден родители? Без да гледаш TikTok. Да, и те не могат да си го представят. Не, смисъл, даже по-крайното, представи си да отидеш в туалетната без телефона си. Това вече е непоносимо. Нехуманно отношение. Не човешко. Така, и действително, нали, да, ние живеем през друг тип екстензии, иначе Платон е живеел през екстензията на устното слово, което очевидно е някаква протеза и продължение на органичното тяло, но това, неговата медия, т.е. медията, чрез която той устоява именно писмеността, за него е враг. Значи, ето затова казвам, че той е парадоксален. Значи, от една страна, той казва, писмеността ще увреди душата, от друга страна, той пише. Нали, той имитира устната реч. Нали? Неговия учител Сократ не е писал. Нали? Тоест, това е само един пример за неговите противоречия. Друг пример за неговите противоречия е именно свързан с жанра, за който говорим, именно за диалога. Значи, в диалога има действащи лица. Тоест, има разговори, част пъти има спор. Това, което ние нещо наричам... Нещо се случва. Нещо се случва. Има голям дебат в историята на философията и специално в... Така, в между специалистите по Платон, дали всъщност може да се говори за привилегирована гледна точка в диалозите. Обикновено, класически казваме, да, гледната точка е тази на Сократ, т.е. той изявява, така да. Но това не е така всички диалози. Значи има диалози, в които, примерно, в диалога Парменит, Сократ е млад, младия Сократ, там слуша с отвореността почти Парменит. В диалога Софиста, който е важен за нас, я ще го спомена, чужденеца, един анонимен даже персонаж, води разговора. В този смисъл не винаги е Сократ. Тогава това подлага под съмнение. Добре, Сократ е един вид, подставеното лице, говорителя, рупора на Платон. Това не е, нали, фиктивният, така да се каже, говорител. Това също можем да поставим под съмнение. Има интерпретации на Платон, които стигат до там да твърдят, че всъщност ние трябва да възприемаме Платон диалектически. Т.е. че там няма една доминираща гледна точка, че ние трябва да схващаме множеството възможни гледни точки в тяхната множественост, т.е. да не ги свеждаме до едно. Примерно Карл Яспер се е застъпвал някаква такава идея за платоновите диалози, което, може би от някаква есенциална перспектива, изглежда интересен прочит. Това едва ли е така. Очевидно, Платон има много ясна, ако щете, дори повествователна и драматическа стратегия. Имаме диалектиката на Сократ. Най-често имаме ироническа стратегия, която разобличава, така да се каже, губещата позиция. Както е в Ион, за който сте говорили миналия път, както е вероятно и в държавата. Но, въпреки това, не е ясно кой е гласът на Платон във всеки един момент. Тоест, това също е някаква усложнение на, така да се каже, на прочитите на Платон. И на трето място, това е различията между различните диалози. Значи, има... Ранни, късни, да, предположение, че това е свързано с така хронологията на диалозите, но вероятно е свързано и с тяхната функция. Тоест, те имат различна функционална насоченост, която е свързана с тяхната тема, с техния предмет, който, апропо, в много случаи ние го слагаме също ретроспективно. Нали? Или те обичайно са наричани по някои от техните централни персонажи, или с основни им предмет, както е случая с държавата. Ето сега, ако вземем това, което се казва в 10 книга на държавата, за която Стоян ни разказа, и това, което се казва примерно в Ион, има някакви очевидно близости, може да се каже, развитие на идеите от ранния диалог. Но ако вземем Федър, един друг прочут диалог, там си изненада ще открием, че всъщност се възхвалява това, което е подиграно и опругано в 10 книга, именно поетическата мания на гръцки, поетическата лудост. Той казва, само лудостта може да ни отведе до вратите на небето, и там става дума за еротичната лудост, за лудостта, вдъхновена от музите, т.е. мусическата или поетическата лудост. Значи, нещо съвсем различно. И това е много странно. Т.е. между тези диалози очевидно има голямо противоречие. И последно, биографичното противоречие,
казах, че Платон е допринесъл за производството на собствения си тип, нали, за собствената си типология, кощете, или прототип. Вижте, всичко това са гръцки думи, които работят с понятието за образ, прототип, първо образ. Нали? Но Платон е писал и поезия. Платон е бил поет. Самия той. Освен това е бил и живописец. Това е нещо необичайно за един аристократ. Георги Гочев, новия преводач на Платон, който е и така, един от вдъхновителите на тази поредица заедно с Стоян, набляга на това, че всъщност Платон има много ясно отношение към изкуствата. Тоест, той е свързан с изкуствата и това е много парадоксално. Защото от една страна той в кавички практикува изкуствата, а от друга страна ги критикува. А това лицемерие ли е? Или е или психоаналитично по-скоро, в смисъл? Психоаналитично вече. Ами, не знам. Сега, това, което само обаче мога да кажа като съпоставка, можем да кажем, че това е една епоха, в която нали, ние трябва да си я представим ясно. Това не е днешното модерно общество, в което има отделни професии. Значи там няма професионални разграничения. Има нещо като квази професии. Тоест, някой, който не му върви, да кажем, земеделската работа, може да стане моряк или пират. Много често пъти тези, които отиват да урат в кавички вълните, нали, тая метафора не е случайна, те са земеделци, които нещо рекотат, им изгорява ли нещо подобно. Но това, да кажем, има някаква такава относителна яснота на някакви социални движения и прочие. Но свободните хора, гражданите, особено аристократите като Платон, обикновено се занимават с това, което се нарича праксис, практика, т.е. с какво? С, днес ще кажем, социална дейност. Да. Нали, те са в парламента, те са и войни, стратези. Те могат да занимават с изкуства, както е в Пир, където са събрали, ще кажем днес, отбор юнаци и една жена, единствената жена в диалозите на Платон, нали, понеже стана дума и за жените. Ама Диотина, тя не присъства. Тя се явява. Да, да, точно така. Те много често пъти се има и такъв мизансцен, знаеш, като викане на духове, което също е интересна тема, след малко ще стане дума за това. И добре, така че има това противоречие. Това противоречие обаче го няма. Значи, може да кажем, това е нещо свързано с епохата. Но не е точно така, защото неговия прочут ученик Аристотел, всички минават на път за Халкидики покрай родното място на Аристотел и никой не се отбива там да се поклони на този македонски философ. Македонски философ, добре. Ами, това е също интересна тема, нали, защото нали, там има Олимпиада, знаете, това е, знаете коя е, и до нея е Стагира. Тоест, той е бил, вероятно, даже така едва ли не, земляк с семейството на Александър Македонски, в този смисъл. Не случайно съседи. Той бяга, когато Александър умира. То се разбира, че той е гръцки философ, но... Ами не, ние нали... напълним сигурно да. И Платон. Е, Платон си я ти няма. Да, но шегувам се. Така или иначе, Аристотел, който стои на съвсем различна позиция от Платон по отношение на поезията, той казва нещо много радикално, което поставя на един много висок, ще кажем, онтологически, но и антропологически статус изкуствата и поезията в четвърта глава на за платическото изкуство. Аристотел не пише поезия. Аристотел, днес ще кажем, един аналитичен ум. Той създава една понятийна система, той създава прототипите на дисциплините на науки, така както ги познаваме едва ли не. На докторската дисертация. Да, примерно. Нали? Примерно. Да. Докато Платон, който е нали, уж противника на поезията, работи с какво? Не толкова с понятия. Разбира се, той разработва понятия, но той работи с образи, метафори. Атлантида. Да. Откъде знаем за Атлантида? От Платон. Откъде знаем за андрогините? Платон. Митове, алегории. И митове, алегории, образи. Всяка образна материя. Значи, философията на Платон се гради от образна материя, аз бих казал. Разбира се, той произвежда понятия и то ключови понятия. Някои взема от Пърмени, други от Питагор и така нататък. Но образите присъстват на всякъде у Платон. Не може да си представим Платоновата философия без образите. И тогава става много странно това обругаване на образите, чрез което е прокудена поезията от идеалната държава. Та ето ви противоречие. И последно само, че много се спрях на тия противоречия и парадокси, понеже стана дума за жените и за Диотима. Това също е странно. Тази
така да се каже, феминизацията на поетите, защото тя не е случайна, да, тя е стратегическа, ще стане дума за нея, защото, както знаем, и след малко ще кажем някои думи за това, държавата на Платон е и първата политическа утопия и тя е интерпретирана и критикувана до ден днешен в различни посоки. Някои виждат в нея протокомунистическа, други протофашистка, тоталитарна, каква ли не. Хана Арен, примерно, вижда нещо такова в нея. Но там има и такива ранни егалитарни фикции, може би политически фикции, например, равенството на мъжете и жените, или това, което имаше, общността на жените и децата. Което... А, това е друго. Ама дали не... равенство? Това, да, ами, са това жените... е много сложен въпрос. Значи, нали, има и отворен въпрос, дали Аристофан пародира Платон с жените в Народното събрание. Нали, дали това е пародия, защото mm-hmm. гръцитявно им звучи много смешно, жените излезли от гинекея, откъдето им е мястото, и да ходят в Народното събрание. Mm-hmm. Но, от друга страна, той съвсем ясно казва, че примерно жените и мъжете трябва да правят гимнастически упражнения заедно, да бъдат войни заедно, да бъдат пазачи на държавата и така нататък. Тоест там наистина половото различие не е социално различие. Тоест това е много странно. Да, но и факт, че всъщност след държавата идват едни закони, които са още по-големи, нали? И там става, нали, някакси много по-практичен Платон. Тоест, това е част от, може би, това, което ти каза за противоречията. Нали? Той всъщност е писал за две държави, нали? Държавата и законите. Нали? Едната е точно така утопична и псевдо, нали? Такава, наистина, каква ли не псевдо, тоест нещо, което няма как да стане реално. И той някакси явно го е осъзнал в един момент и казал, дай сега да си говорим, нали? Реални неща. Нали? Оставете държавата, тя е много хубава, може би ще използвам за някакви логически цели в някакъв момент, в който ми е нужна. Но сега ще ви кажа пък как би могло да стане това на практика. Платон съм е имал доста неприятен опит, нали, с политиката, така че най-вероятно е имал един момент, в който цинизма е наделял на Ейдоса, нали, и казал, вижте сега, няма как да са общи жените, ама поне можем да направим той в законите, където доста по-сериозно е разписано. Жуто и доста по... Някакси не е толкова интересно сега. Като жените не са общи, като държавата не е така направена. Какво? Мога да се чете и някой друг такъв политик. Той законите, според мен, е още едно от тези противоречия. Законите и държавата, за които ти спомена. Нали, буквално имаме два различни платона. Те е различни начинания. Смисъл, едното може повече даже да ти отива към просто някакъв интересен наратив. World building, както го наричат в момента. Да. Докато другото да е практично нещо. Има интерпретации, според които, нали, тези диалозите не са били просто литературни произведения, макар че това също е спорно доколко и как, но те са били някакви инструменти за обучение. Нали. Те са били използвани като такива. Тоест, в един момент четеш един диалог и той ти върши някаква работа, за да кажеш на някой нещо, или по-скоро да го накараш, айде добре да го каже извицки, той да си помисли върху това нещо и да стигне до някакви изводи. Нали? И друг път пък ми трябва друг диалог. Аз трябва да имам повече диалози, всеки да си свърши работата. Тоест, смисъл, наистина е някаква кутия с инструменти. Да, трябва всичко, и отверки, и лимони. Да, ти теоретично, в смисъл, ако искаш да обясниш нещо, или да проведеш нещо конструктивно като разговор, като допълнителен материал, може да използваш и Mein Kampf. Нали? Смисъл, то е не че сам по себе си там е истината и пъти и живота, освен за Стоян Ставро. Нали? Тоест не е задължително той пък да е влагал абсолютно истина за тези неща. И това е това противоречие, което се видя в двата диалози, за които стана въпрос, нали, Боян каза, нали, отношението към изкуството. Кой от тях преобладава всъщност? Той, който е по-стария от мен, т.е. по-новия от мен е по-стария, не ще гледаме кой диалог е по-късния и ще кажем, това вече е истинския Платон, па другия беше младия Платон, не, нали, иде Сократ, нали, неговия аватар, нали, литературен и така нататък. Т.е. нали, може ли да го рационализираме по този начин, или е по-добре да го оставим като литература, като образ и така понятията да шават реално и да може да ги използваш през различни диалози по различни цели. Нали? Т.е. Това е за мен и ми се струва, че и повече хора, които ще от Платон, някакси се радват именно на това разнообразие, това плодородие, в крайна сметка, на диалозите. Това е най-голямото му предимство, да речем, срещу този, който, както каза Боян, следващия ученик Аристотел, всъщност подрежда всичко, обаче казва, много е кеф да ходиш на драма и да гледаш. Нали, смисъл, наистина са и той, който е против поезията, пише поезия, той, който не пише поезия, защита. Нали, що за диалектика или какво е това нещо, което Боян го показва много добре. Така че според мен наистина имаме може би някакво съмнение в самия Платон, или нарочно създадено такова, може и с някаква ирония да пише за поезията по този начин, защото някъде с днешно четене, според мен, изглежда смешно някои от нещата, които той атакува поезията. Това със сигурност може би не е изглеждало така тогава, това не бих могъл да кажа. Но е възможно тая ирония, нали, има в Цочо Бояджиев в някоя интерпретация, че е самокритичен, има такива диалози, които
платно критикува самия себе си, па може да е бил точно такъв начин, по който е писал той за жените, тук за сълзите на мъжете и проче. Защото тези сълзи, нали, после прежеството стават катарзиса, нали, толкова важно за него. А тук, нали, някак се изглеждат като как мога ревеш, нали, докато ревеш, я се дръжка, я се стигни, нали, тук ти си мъж, нали, вместо да се отграничиш и да се отвратиш от този дипте, там прави някакви работи, избожда очите, а път ти не си като него, ти седаш тук и ревеш, нали, след това трябва до Аристотел да каже, абе, не, това е малко като, малко се подлагам на самокритика и те хората ме издигат и ставам още по-нависоко. Mm-hmm. Смисъл, възможно е това да е иронично, така че според мен жанра, който е избрал Платон, позволява тези диалози, действително различни интерпретации, това го прави много по-богат, не знам дали е много по-богат, на мен така ми изглежда като човек, който не е толкова добре запознат и с двамата, от Аристотел. Да, Аристотел е много, той е методът, нали, който е завладял Запада и все пак, нали, Аристотел, кажем, много по-трудно го чета. Нали, това е лично. Съвсем различен текст. Еми, именно. Докато тук мога говорят пълни глупости, нали, някои от героите му, нали, включително Сократ, Велики, Амин, нали, но въпреки това мен ми е готино да го прочета. Защото наистина е по-близко до разговор. Докато другото е, нали, някаква формална логика. Така е. Нещо, ето само стоиш такъв чак. Той рече за Ратустра. Чакай малко, не, три страници по-късно все още разбираш какво не е това и такъв стига, бе. Да. Ами, сега, за Платон и Аристотел е много стар спор, нали? Той преминава и през средновековната, и през средновековната философия, кой е по-велик, нали? Като, знаете, в... Роналдо и Меси, нали? Платоновата академия, нали? Ние някакси традиционно свързваме сякаш Ренесанс с Платон, с обожествяването на Платон, Марсилио Фичино, Флорентинската академия и прочие, но всъщност през цялото време и Аристотел присъства. Сега, ето ще направим едно голямо разкритие за вашата публика. Според мен е, и Платон и Аристотел са извънземни. Значи, те са... Виж сега. Добра хипотеза. Те не са от порядъка на, как да кажа, на обичайната мяра. Значи там има нещо извънмерно, което за мен е само по себе си потресаващо. Нещо подобно и при Кант имаме. Нали, не е въпрос на харесване. Значи, една уважаема колега ми каза, че Кант е виновен за всичко и много хора днес казват, Кант е виновен за всичко, но ето, нали, хвани Кант, изчети го и го покажи в детайл, не го казвай обобщено, защото Кант е много трудно да го хванеш, както и Хегел, както и Платон и Аристотел. Много е странно, защото ние мислим през Платон и Аристотел и си казваме формална логика. Формална логика, нали, за нас нещо много познато. Ама преди Аристотел го нямаме. Значи идва един от Стагира, нали, по пътя за Халкидики, както казахме, и хваща, нали, учителя му говори с някакви образи, алегории за битието, този хваща и подрежда понятия. Той изобретява понятия, той не ги подрежда. Значи понятия не е имало в днешния смисъл на думата. Затова казвам извънзем. Разбира се, шега. Но той създава абсолютно нов синтаксис на реалното. Тоест, той го разпределя по нов начин и го организира. Значи, той създава прототипа, нали, на физиката, нещо като биология, нещо като психология, въпреки че преди психе повече говори за тялото и така нататък. Тоест, той създава нещо като протодисциплинарно разделение. Въпреки че много по-късно ще дават артист, либерали, всички тия неща. Но Аристотел наистина разделя знанието. Създава различни методи, създава различни понятия. Може някои да ни се виждат смешни, някои неща изцяло остарели, някои неща са смайващи. Нали, това, което наричаме метафизика, което всъщност е един сборник, подреден от александрийските филолози и библиотекари. И след това от предводителите на Аристотел от школа. Това е друга тема, но така или иначе там има смайващи неща. В смисъл, че това е абстрактно знание, което се произвежда. Той може би е станал точно така жертва на огромния си успех, защото нали, това, което мислим, някак се изглежда това, което той е направил. И оттам ни е скучно да останем в тая парадигма, която толкова добре работи днес, нали, в науката. Нали, в смисъл, тя просто като че ли е безалтернативна, ако тръгнеш да пишеш диалози и се хабилитираш. Ми да знам, трябва да си някаква литературна област. Ако минаме и с примера за Аристотел, нали, ти в момента, примерно, нали, също няма ти е безкрайно интересно да отвориш, примерно, след Nature или нещо друго и да хванеш да прочетеш сега някакво труда. Нали, така, няма проблем. Нали, смисъл е да проследим просто цялото, колкото ти е забавно. Нали. Мисълта просто... Освен ако не си учен, нали, занимаваш това. Да, то е било някаква междинка като начинание. Нали, смисъл, една стъпка, нали, в посоката на формализацията на нашето познание. Първата стъпка, може. Да? Точно това е, че не е бил между нещо, а първия,
който е решил, че това нещо е... Линка между разказа и съответно това, което ние познаваме в момента като науки. Да. И добре, и в крайна сметка, защо мрази толкова поезията, Платон? Ако прием, че е мрази, де, ами... тук е, нали, така, доста сериозна такова, нали, тази най-голямата вреда от подражателната поезия. Ами, това е много хубаво да използваш подставени лица, защото можеш да кажеш много силни неща, които не на всяка цена мислиш или си, както казах, на настроения. Ах, днеска ми писна тия поети... Да, нали, Саши ли... Дето хленчат. Саши ли нахрани. Да. Но по-сериозно, аз ще ви кажа... Значи, моята интерпретация, ти каза, че знаеш тази книга, Логика на политическото. Сега това е резултат на ни дълги семинари в Париж, които и в София, в Нов Български съм водил, преди 20 години точно. Но тук малко се занимавам с Платон, повече с Аристотел и най-вече с трагедията. Сега моята хипотеза е, че тя не е и моя специално, но трагедията е един същностно политически жанр. Значи, трагедията, ние днес си представяме театъра, като нещо отиваме в театъра в свободното си време и прочи. В гръцкия полис не е така. Трагедията, първо, какво представлява театралното зрелище? Там отива целият град. Там отиват роби, жени, няма значение. И това е нещо като състезание. Това е днес, ще го наречем фестивал. Те отиват с храна, с вино и гледат. Какво гледат? Едип цар 10 пъти, примерно. 10 пъти. Да, защо? Защото е състезание. Всички знаят какво ще се случи. Всички знаят митовете, фабулата, както казва Аристотел, митоса. Всички знаят какво ще се случи. Тоест, те какво гледат? Аристотел много хубаво казва. Как е направено? Не какво, а как. Значи, Аристотел там е страшно модерен. Той казва, това, което е важно в изкуството, е как, а не какво. Но тия, всички отиват да гледат театър. Какво разказва театъра? В Атина специално, ми той дава моделите на града. Някакви банални неща, които с помощта, между другото, на моите колеги класически филози, трябва да кажем, че аз не съм такъв, затова с огромно уважение и така удивление ползвам труда на моите приятели класически филози и мои учители, които не са ми приятели, като Жан Булак и други. Но така, с общи усилия стигнахме там до нещо много интересно, а именно, че в трагическите текстове почти винаги чудовищните неща не се случват в Атина. Те случват в Тива или на други места, а обикновено разрешаването на тези чудовищни неща от архаичното, очевидно варварско минало, се случва или близо до града Атина, или с посредничеството на покровителката на града, богинята Атина Палада. Тоест, тия ужаси, които разказват трагедиите, имат и някаква функция на политически катарсис, т.е. да прочистват от всякакви вредни политически страсти. Примерно, импулса да ставаш тюранос, Едип тиранина. Нали? То не е Едип цар, Едип тиранина. Каквито са тези приятели на Платон, при които ходи той в Сицилия, но затова ще кажем дума по-късно. Та, трагическите поети, Платон ги описва като някакви хленчещи хора, които карат други да хленчат. Това изобщо не е така. Трагическите поети, примерно, моята интерпретация е следната. При Платон имаме един феномен, който френският антрополог Рене Жирар нарича миметично съперничество. Мимесис е понятие на Платон, за което ще говорим, подражанието. Но при него има едно много интересно миметично съперничество. Тоест, той сякаш ревнува. Рене Жирар, за да си обясни тази сложна антропологическа идея, казва... Психоаналитичен. Казва, да, той е психоаналитичен антрополог. Много, много е странна неговата теза. Той казва, ревността предхожда любовта. Тоест, ти започваш да обичаш нещо, което някой друг го желая, което ти е разпознато вече като обект на желанието. И Платон започва да обича града, защото някои други, които са много на почет в града, го обичат очевидно. Трагическите поети имат изключителен авторитет в града. В Ион ставаше, говорихте за авторитет. Те имат изключителен авторитет. Нека да вземем Софокъл, който е модела на Аристотел. Софокъл не е просто трагически поет, той е стратег. Той е много важна фигура в атинската демокрация. Първо. И второ, неговото творчество задава моделите, които следва града, полис. Затова казвам политически модели. Тоест той ги, така да се каже, утвърждава. Платон първо очевидно не харесва тези политически модели. И второ, не харесва авторитетните хора в този модел. Завижда. Да. Нещо такова. Да кажем, Платон не е почитател на демокрацията.
неговия утопичен модел е свързан и с, вероятно и с неговия происход, с ценностите, които той е наследил от семейството си, от своя генос, да го кажем на гръцки, който е аристократичен. Значи, той е много тясно свързан с про-спартанската аристокрация, с управлението на 30-те тирани. Той е много млад тогава, но те повечето са му роднини. Тоест, той е много по-близо до тиранията или до аристокрацията като форма на управление, отколкото демокрацията. Това, което наричаме държавата, на гръцки се нарича политея. Това Георги Гочев много добре го обяснява в предговор си към новия превод. Политея, което на латински е преведено от Цицерон като республик. Затова, примерно, този диалог на френски се нарича републик. Тоест, се нарича република на много езици. То не е република, защото не е републиката в римския смисъл, но не е и държава в нашия смисъл. Това е града. Политея е устройството на полиса, т.е. на града. Георги Гочев казва абсолютно справедливо, правилният превод би бил устройството на града. Така че... градоустройство на книга. Градоустройство. Да, книга за градоустройство, между другото. План за Атина. В архитектурата трябва да се изучава задължително. Говорих, че архитектурата на Атина не е била това, което е модерния град. Това е по-скоро в Александрия се явява. Но Платон вижда друг модел на града от този, който виждат трагическите поети, които са свързани с демокрацията. И това е много интересно. И разбира се, неговата утопия, защото това е първата политическа утопия, въпреки че думата утопия, знаем, е извратена от Томас Мор, но пак от гръцки език нещо, което няма място. Тази нямаща място държава или град, разбира се, е някакъв идеален град. Не случайно думата идея, всички знаем, че отново дължи престижа си на Платон. Това идеално устройство е много по-близко до някакви аристократични модели, отколкото до демокрацията. Въпреки че от гледна точка на съвременните политически дебати можем да наричем това, което Платон предлага, и радикална демокрация. Тоест, той първо предполага едно абсолютно равенство, няма роби, жените и мъжете са равни, после обаче казва, той е нещо като меритокрация, защото казва, най-добрите ще ръководят града. А кои са най-добрите? Мъжете. Философите. Първо са мъжи. Философите. Добре, имаме жени философки, но не са от школата на Платон. Те са мъжи. Те са в киническата философия. Но, казва философите. И очевидно това е алтернативна програма на атинската демокрация, където трагическите поети имат огромно въздействие върху масите, ще го кажем днес. Маси и власт, както е казал Елиас Канети. И очевидно там започва това миметично съперничество. Не, няма да са трагическите поети и техните приятели, ще са философите. Да. Защото да, тези онези плачат, те, героите гръцките непрекъснато плачат. Те непрекъснато са изтъкани с женски стойности в неговите очи. Фомир, то са едни прегръдки сълзи, всякакви хомоеротични неща, Хил Патрокъл, нали, това е нормативно в Древна, както е известно, но да не скандализираме нашата публика. Все пак е юни. Да. При Платон нещата са много особени. Значи това е радикално равенство. Да, то се отнася и до мъжете и жените по странен начин. Като казвам по странен начин, какво означава общността на мъжете и жените? Това нека само да поясня. Децата се взимат от родителите, от биологическите родители и се отглеждат в една градска детска градина. Нещо, нали, знаете, кибуц в Израел, това е социалистически проект. Нали, децата почти не си виждат родителите. Защо? Защото, казва Платон, така ще се избегне от отъждествяването с геноса, с рода, и истинската майка няма да е рода, а ще е държавата, т.е. града, полис. И те ще са верни на полиса, а не на геноса. Защото гражданската война, това, което най-много плаши гръцкия човек, стасиса, е резултат на противоборството на геносите, на родовете. Мафията. Нали? А там полиса е тялото. И полиса, подчертавам, нали, това съм го разбил в логика на политическото, полиса е политическия субект. Политическия субект не е индивида, защото това е модерна идея. Политическия субект е полиса. И затова той прави една теория на политическата субективност, която е това тяло на града, в което чрез общността, общото, общността на жените и децата означава това, че те са общи деца. Те и мъжете са общи в този смисъл. Значи, жените и мъжете... Знаете ли какво значи това обаче? От гледна точка на антропологията, Леви Строс, нали, казва кои са
така да се каже, константните характеристики, по които правим различие между природа и култура или човешката култура. Нали, това са осъзнаването на различието на мъртвото тяло и забраната на инцест. Ако мислите логически, Платоновата хипотеза ще наруши инцест. Защо? Защото децата няма да знаят на кого са деца, т.е. кръвната връзка много скоро ще бъде трансгресирана, просто защото няма да се знае кой на кого е брат и сестра. В този смисъл се унищожава една антропологическа забрана. Т.е. тя е много радикална тази хипотеза. Нали? Не знам ли той е мислил за това. Едва ли. Но това е много странно. Т.е. всички брати и сестри са едновременно и мъже и жени. И т.е. те стават едно тяло. Нали? Това е неговата радикална утопия, която Хан Арендт казва, това е прототипа на тоталитарното общество. Да. Обаче някои други виждат в Ален Бадил, вижда в това прототипа на комунистическото общество и той пренаписа държавата, което е смайващо. Има негова версия на държавата от преди 10 години. Така че ето ви пример за съвременен платоник. Да, и този политически субект всъщност на практика обхваща решението за това, кое е добро и зло и справедливо. Нали, когато питат стражите щастливи ли са, нали, един от отговорите е, кой пита за стражите как се чувстват? Нали? То не е ли гадно, нали, все пак да нямаш нищо, да не притежаваш, нали, тук да разчиташ някой да нахрани и така нататък, защото той ги разделя там тези групички, които имат всеки в своя собствена задача, защото в държавата всеки си има място и той си изпълнява място, точно защото той е част от цялото. Нали? Той има смисъл толкова, доколкото е част от цялото. И е най-добрата част, такава, каквато би трябвало да е. И в един момент, нали, като го питаваме тези хора, дали са били щастливи в тая идеална държава, кой ги пита дали е щастлив в тая държава. Важно е държавата да е идеална, а дали те са щастливи. Тоест, той не е само политически субект, Борис, ами той е някакси и субекта на щастието, ако тръгнем през Никомаховете, и някакси, нали, не смисъл, къде е щастието? Ами само в полиса, нали, смисъл, не може някоя душа да е щастлива или човек. Няма как да говорим за щастието на ниво на индивид. Да. Еми, ако в някъде изобщо това понятие, според мен, може да проработи, то, както каза и Боя, не е на ниво индивид, нали, със сигурност. Нали, т.е. само като част от цялото, което е държавата в нейния идеал, ти можеш да бъдеш щастлив. По никакъв друг начин. Нали. И това е хармонията, това е здравето, когато тялото е тихо. Нали? Няма шум. Невидимо. Да. И за да навлезем малко в територията на Стоян, това аз бих определил утопията на Платон като една политическа органология. Какво им преди това? Значи, това е като наука за органите. Защото това, което ти описваш за стражарите, много хубав пример, той мисли наистина разпределението на органите. Тоест там има една функционална логика. Значи, то ти ще бъдеш ръка, ти ще бъдеш глава, ти ще бъдеш крак. Един вид, някаква такава разделение на функциите, което прави тяло. И това, ако си спомните цитата, с който започнахме, значи този протеичен майстер, човек, който прави всякакви неща, това го има и в Ион, там можем да припомним един хубав цитат, казва, съвсем като протей, нали, протей е това морско божество, което си променя формата, да припомним, съвсем като протей, приемаш всевъзможни образи, измъкваш се от тук, от там, докато накрая, след като ми обегна, появи се пълководец, само и само, за да не покажеш колко си способен в Омировата наука. Разбира се, това е ирония, но това, за което той упреква поетите и техните последователи, че те си менят формата. Те вероятно и затова плачат, защото си излизат от формата, т.е. те се дестабилизират. Те излизат от мярата и от някаква форма на стабилност. Т.е. те се деформират. Нали? Форма, нали, знаете, на английски наричаме Платоновата теория на идеята theory of forms. Защо е theory of forms? Защото форми и идеи. Да. И защото формата, това е идеята. Това е латинския превод. Eidos-а. Нали, формата е идеята. Така че формата е много важна. Това казахме, нали, Платон, че е добре формиран, добре сложен, но това не е случайно. Той обича формите. И всяка деформация и безформеност го ужасява. И всяка метаморфоза, за която ти си дай. Да. И има много интересни моменти, които, където той не говори за поезията. Примерно, когато той развива своята теория на идеите, нали, на Eidos-ите. Всичко в света, това е истинския свят, автентичния. Нали, всичко, което ние виждаме, пипаме, е само сянка. Само образ на идеите. Нали? А поетите не ги е срам. Не ги е срам. Обаче... Правят още една крачка. Още една крачка. И създават какво? Понеже казах, че си говорим за духове. Създават фантазма. Това е думата на Платон. Създават призраци. Призрачни образи. Това е призраци. Идеи, сенки, призраци. Да. Точно така. Призраци, това са образи, които нямат прототип. И
понеже казах, нали, той се ужасява от безформеното. Има един много хубав пасаж, аз в една много стара книга, невъобразимото съм го цитирал. Парменид. Не се говори за поети. Там младия Сократ разговаря с Парменид, който е така предполагаемия вдъхновител на Платон, поне идеята за битието или съществуващото за това естин, което гръцкия екзистенциален глагол всъщност, нали, от което някои изследователи казват, че всъщност гърците са си хипостазирали език и са произвели една огромна метафизика на основната гръцки език, която не е валидна за всички други езици, извън индоевропейските и прочие, но това е съвсем друга тема. В Парменид пита младия Сократ, а би ли си представил, всичко е образ на идеите, а ти можеш ли си представиш какви са идеите на такива неща, като някакви нечистоти, изрязани ногти, косми. Това е точно това, което Юлия Кръстова нарича абектите. Нещо гнусно. И млади Сократ каза, не ми говори толкова ужасяващи неща. Той се ужасява, че може да има идеи на тия неща. И Парменид му каза, много си млад още, Сократ. Имаш още, нали, философски хляб да ядеш и един ден ще разбереш тия неща. Тоест, вероятно и тия неща имат идеи. Обаче това го ужасява. Тоест, има неща, които се съпротивляват на идеята. Това ми е много интересно. Аристотел, който ще откъсне, така да се каже, Айдоса от материята, нали, когато говори за появата на чудовища, това е в биологическите трактати. Димка Гичева има една ранна книга, много интересна, нови опити върху Аристотеловия телеологизъм, където се занимава именно с тези природно, така, естествено научни трактати на Аристотел. И там Аристотел пише в раждането на животните, казва как се появяват чудовищата. Чудовищата, не разбирайте тези митичните чудовища от типа на еднорози и подобни, и химери, а двуглавите телета и прочие. Той казва, това е когато материята се съпротивлява на Ейдоса. Тоест той предлага една така автономност, някаква такава партизанска автономност на материята, която може да се съпротивлява на властта. С китащата причина по някакъв, нали? Начин. Точно така. Да, при Платон няма рефлексия върху това, но има някакво предположение, че има такива едни неща. И тук сега аз искам да ви кажа нещо, което обикновено казвам на студентите си. Защо ви прочетох този пасаж, с който започнахме? Защото там според мен е основният парадокс на 10 книги на Платон. И ако позволите, добре, ще го препрочета, да. И след това обаче ще ви прочета продължението. Защото като гатанка, гръците казват енигма. Yes, като енигма. Да, айде сфинкса Боян да прочета. А, така. И вие ще ме хвърлите в бездната, като отговорите. Така. Няма Едип тук. Сфингата. Да, сфингата. Както знаем, жена. Е женско същество. Така, сега. Значи говореше за някакъв страшен и удивителен човек. Същия този майстор е в състояние да създаде всички мебели, но и всичко, което пораства от земята, както и всички животни, а на това отгоре и себе си, а към тях и земята, и небето, и боговете, и всичко, дето е по небето, и всичко под земята в царство на Хадес. Не, и отговор е, за удивителен софист говориш. Това не е случайно. Аз ви казах, че ще отправя към софист. След малко ще разясним това, защо казва софиста, всъщност говори за поета или за художника, но след това разговор продължава така, не е труден да си представиш такъв начин. Не, той казва така. В едно отношение той би бил създател на всички неща, а в друго не. И не усещаш ли, че и ти сам по някакъв начин си в състояние да направиш всичко това? И какъв е този начин? Не е труден, рекох аз. Ами може да се приложи бързо и многократно. Ако искаш, веднага можеш да вземеш едно огледало и да се завъртиш на всички страни с него. И бързо ще създадеш слънце и всичко, което е по небето. Бързо ще създадеш земя. Бързо ще създадеш себе си и всички останали живи същества. Бързо ще създадеш вещи, растения и изобщо всичко, за което се говореше преди малко. Така. И сега, понеже стана дума за софиста, в софиста горе-долу за същото се говори, само че не го наричат поета, го наричат софист. Той е един човек, който създава всякакви неща с речта си. Има там една много интересна метафора, значи те ловят този звяр, те ловят софист като някакво диво животно, което, нали, протеично и създава всякакви такива неща. С... Кои са те? Философите. А, така, добре. Все пак, уточним. И има
И в Софиста, и в Десета книга има едно интересно противоречие. То е противоречието между първото описание и описанието след като вземеш огледало. Хадес го не видях. А, така. Значи всичко беше дословно повторно, нямаше само Хадес и преизподнята. Или всичко под земята в царство на Хадес. Сега, разбира се, може да свръхинтерпретирам, но това, ако се замислите, не е случайно, защото метафората с огледалото трябва да е огледално. Не е везде същата. Защото не така? Ти, Глаукон, ти, Стоян, не можеш да вземеш огледалото и да отидеш при Хадес. Да. Това е Орфей евентуално. Ма те са разни полубоговети. Да, той като се обръща и става порази. Да. Тега. Значи, не, Глаукон и вкрат не могат да вземат огледалото и да слязат по земния свят. Тоест, тук има един риторически разрив в собствената диалектическа стратегия на Платон. Той пропуска нещо. Не може с огледалото да направиш това. Но с литература можеш. С поезия можеш. Ими или... да, ама той тук използва огледалото, за да лови поета. Да покаже, че това е едно... Трик! Да, един трик. А всъщност, тук той си вкарва автогол, понеже на тази тема. Ще ви кажа защо си вкарва автогол. Защото в Софиста, по същия начин, Софистът е по-късен диалог, по-сложен, метафизичен, тежък. Той там прави обратния ход. Там той тръгва от една теория на образите, ще го кажем така, за да стигне до онтологията, т.е. до науката за битието. Тук, нали, обратното, тръгна от принципа на идеалната държава, която е подчинена на метафизичен принцип и върви към поезията. Какво става в Софиста? Там ловят Софиста, а не поета. Но той е същия, протеичен, създава всякакви неща, стоя логос, нали, всичко симулира, измамник. Той е фокусник или измамник, или шарлатанин. Да. Нали? И тогава чужденеца казва така. Значи, той трябва да докаже, че това, което създава Софиста, няма, така да се каже, онтологическа основа или основание. И той казва, има два типа образи. Едните са икони, ейкон, другите са фантазма, призраци. И той казва, и двата са, не са нещото. Тоест, ейдос. Не са истинското нещо. Но ейкон все пак има някакво подобие с истинското нещо. Тук това са, нали, дърводелците, правят някакви икони. Икон значи образ, нали, да не се очуват за жителите, които не знаят. Между това, че иконата, и наричаме икона, също е свързано с Платон, но това нататък. И да кажем, дърводелица, всеки, който говори за нещо, използва думите, които са образи на нещото. Софиста обаче, както поета, взима, така да се каже, първичното значение и прави едно вторично значение, което вече е призрак. Защото софистите правят едни такива логически парадокси, софизми ги наричаме ние, които Платон не може да понася. И Сократ не може да понася, и чужденеца. И Лакан ще каже символични вериги. Нещо такова, да. И там, чужденеца казва, тези обаче втори образи, призраците, нямат подобие на действителното. Тоест на ейдосите. И сега, ето тук е парадокса, който се повтаря в държавата. Значи, казано е, всичко в света е подражание или образ на идеите. Изведнъж идват фантазмите, които не са образ на идеите. Е, те какво са? Те са някакви демони или призраци без идеи. Тоест, те са някакъв остатък по Лакан или на битието, което няма прототип. Платон това не го осъзнава. Тоест, затова казвам, че си вкарва автогол. Тук същото. Значи, с огледалото не може при Хадес, т.е. остава някакво пространство, което не е овладяно от Ейдос. Да, но литературата може да го пресъздаде. Да, но това го казваме ние, да, що сме чели романтиците или Аристотел сме чели. И сме много отворени. Нали? А той, ще разбираме, всъщност с него и логически диалектически трик, с който се опитва да неутрализира риториката на софистите, всъщност сам си прави капан на себе си. Това е много интересно. Това е много дълга тема. Много е интересна темата за софистите, но това е сигурно темата за следващата поредица. Да. За диалога с софистът. Понеже ние, нали, говорим за поезия, но нищо не казахме за поезис, нали, тая дума, от която идва думата поезия, за която я наричаме така вероятно заради Аристотел. Обаче думата поезис не е измислена нито от Аристотел, нито от Платон, а от софиста Горги. И тя, разбира се, идва от глагол поел, което означава труда, творя, произвеждам неща. Нали? Робите са поети в Аристотел, защото произвеждат. Те произвеждат неща. Нали, казвам, свободните хора са практици, защото се занимават с праксис, с социално действие, което е нематериално. Обаче ето, че и
демиурзите произвеждат света, а пък тези софистите също произвеждат неща с думи. И поетите, както вие казахте. Така че ето тук, нали, творчеството, създаването, нали, е много странен елемент. Той мимесис, това понятие на Платон за подражание, сякаш не го улавя. Георги Гьочев много смело в четвърта глава на Държавата е дублирал термина мимесис, който традиционно се превежда от Ничев и Георги Гьочев тук го следва с подражание, но след това казва пресъздава. Тоест пресъздаването, създаването, нали, идеята, че все пак нещо се твори, тя присъства при Аристотел. Но за Аристотел друг път. Така че изместването, т.е. вътрешния разрив в тезата на Платон срещу поезията е странен. Т.е. той създава първо един огромен образ на поета, само за да го разгроми, обаче от този огромен образ остава поне някои големи органи, които са автономни органи. Т.е. те остават да действат. В трета глава той между другото е казал, той не мрази тук от ека поета. Напротив, той казва, ако дойде един свещен човек, един велик поет, на границите на нашата държава, ние какво ще направим? Ще му дадем дарове, ще му измием краката с елей, ще му кажем, свети човече, върви си по пътя, ти нямаш място в нашата държава. И затова казах функционално. Освен като творец на химни, нали, той за Омир казва по същия начин в 10-та глава, че нали, всъщност ако дойде най-добрия, нали, ще го пуснем, ето, ще бъде допуснат в нашия град само като съчинител на химни на боговете и похвални песни за добрите люди. Тоест все пак има място. Да, само едно отношение в... Като производител на химни. В това, което преди маничко казахме. Тоест в някакъв смисъл, нали, те са също в такъв случай демиурзи, нали, поетите. Нали, мисля, те създават от, нали, това, което виждат. Той е Бог така. И рече. Как? Да. Това се опитвам да кажа. Нали, тоест, в този смисъл, нали, просто то става, просто явно така работи. Нали, от перфектните форми към нали, физическия свят, към реалното, нали, и след това към вече дали ще е поезия, дали ще е нещо друго. Тоест, то изглежда, че по този начин става пак логически консистентно дори. Идеята ми е, че става консистентно за начинът, по който той го описва дори. Мисля, другото е даже по-щупено. Идея, всъщност въпросът е дали за думите стои нещо, нали, което като го кажеш, всъщност ти просто реферираш към него. Нали, тръгнеш по сянката и вървиш по нейния ръб и стигаш до, нали, там някъде извън пещерата, до това, дето всъщност твърля тая сянка. Тоест, дали думите са някакси, как да кажа, някакви словесни сянки на нещо, което съществува реално като Ейдос. Или пък всъщност думите са това, което ги поражда, нали? Което ги създава, нали, тези неща. Аз казвам нещо и то биде. Нали, смисъл има различна динамика. Нали, смисъл все пак. Да, аз това е... през това нещо си представям, нали, че имаш, нали, основата, нали, тези перфектни форми. Нали, те са ти нещо, чрез което можеш да произведеш и да ги трансформираш вече в реалност. Нали, с посредством някакво добавено, като влагаш вътре някаква воля или нещо друго. И съответно по този начин ти можеш да създадеш чрез думите си, влагайки твоята воля, нали, ти използваш основата, която е реалността, и влагайки вътре, нали, съответно това действие, вече ти я създадеш пак нещо. Бе, просто ми звучи, да, нали, логически доста издържано по този начин. И това странично стъпване на думите винаги всеки път, нали, всъщност е абсолютна поезия. Нали, смисъл, реално в правото това е голям проблем, но го има. Дори в правото, ако трябва да кажа, нали, съвсем за малко, защото отвлека разговор, съвсем за малко. Нали, дори, защото трябва да се каже репликата. Нали, смисъл. Но дори там, нали, където се бори много за понятия, т.е. неща, които са изчистени, така, вкарани, нали, в форми, нали, оформени, да, в пластмасови кутийки, нали, и трябва да се знае всеки гьола, нали, в никакъв случай. Нали, там поет не мога вкара, представи си поет, нали, в съдебна зала. Това е някаква гавра, нали, с цялото право. Но дори там, където, нали, внимаваме страшно с тези думи да не се отместват, нали, от ейдосите, които са заложени в закона дълбоко, дълбоко някъде там в кладеница на истинското чисто право, нали, реално това не е неизбежно. В смисъл, колко хора разбират едно и също под справедливост, да речем. Или пък един съдия, нали, не трябва да накърнява, нали, да речем, на престижа на професията си. Първо, какво е престиж, нали, смисъл, и как се накърняваме. Това тук всеки път, колкото говорим, толкова път се отместваме. Тоест, къде е идуса на този престиж, нали? Тоест, ние нуждаем се от някакъв много сериозен разговор и всеки стъпва на страни. Това са балеринки, нали? В смисъл, те танцуват върху този текст, нали? Всички текстове, които след това се опитат да аргументират една или друга интерпретация на това нещо. Така че, нали,
има едно идеално право, нали, има държавата, има и ни закони обаче, наистина, които, които позволяват на такова изместване, в които езика създава всъщност реално тези неща. И всичко е призраци. Нали, смисъл, и може да кажем, че справедливостта си има своя ейдос, но си има и своите призраци в множествено число, даже бих казал. Нали, така че няма как да, да я отрежеш, нали, ампутирайки призраците, да кажеш, той има само един ейдос, тук айде един пак. Нали, смисъл, тоест, и това е хубавото, че нали, този разговор, между другото, който наистина се дублира многократно и не просто веднъж между Аристотел и Платон, нали, като някакви сили в този разговор, всъщност ни позволява да, да ги съвместим, нали, тези неща и да, те в някаква степен да живеят заедно и това да не е проблем. Не е проблем, крайна сметка. Докато явно за Платон това е като че ли проблем. И това огледало. Краше това, между другото, пак с Лакан е свързано. Това огледало, гледай колко любопитно, нали? Не знам да не... Да, да, нали, с това огледало, наистина, нали, в него може да... Как да кажа? Той е... То не е нужно да... Той пречупва някакъв смисъл. То не дава само... дори да кажеш, че отразява някакви ейдоси, нали, всъщност той създава образи едновременно с това. Нали, т.е. отново някакси има и двете неща в него. Така, поклонничеството към идеята, не, т.е. влизането в нея и за удържането и едновременно с това възможността за някакво пречупване вътре, за някакво... нали, не винаги... огледалото дава точно това, което съм аз, да не кажа, че винаги дава и нещо различно и не дава нещо от мен, нали, така че. В този смисъл огледалото е много по-сложно нещо от това, което според мен Платон вижда в него. Абсолютно. Да. Аз тук имам един, може би, малко очевиден въпрос, но нали, свика, може да не съм сам в него. Нали, защо изобщо той поставя нали, идеята, че всъщност е по-добре да си по-приближен към тези перфектни форми. Защо просто не може да си представим вариант, в който нали, съответно имаш разказ на разказа на разказа. Нали, съответно всичко е безкрайни сенки и призраци на тия сенки и съответно сме безкрайни на удар. Мисъл, какво печелиме, когато сме по-приближени към идеалните форми? Мене много ми харесва този въпрос. Ако можехме да попитаме Платон, ще да е много добре. Разбира се, това, което казваш, е много близко до начина, по който аз мисля това, което е, би казал Аристотел, то он. Но това не е начин, по който Платон го мисли. Платон, това е много интересно. Идеята за едното. Значи Платон, ето по Лакан, при Платон има един такъв жуисанс, има едно... как да кажа, наслада от множественото. Той се наслаждава на множественото, но проповядва единното. Едното, не единото, едното. Да, и това е много интересно. Значи, сега няма да отиваме към метафизичните трактати, защото там много става дума за едното. Нали, за световната душа. За перменит, да, разбира се, анима мунди и прочее. Факт е обаче, че той до някаква степен изобретява и стабилизира тази идея за едното, че има една висша същност, т.е. някаква пирамидална структура на това, което е. Нали? То е отгоре, то абсолютно има идея на идеята, той казва то слънцето, то Бог. Нали? И не случайно, защото вие, ето, ти се позова на словото, в началото беше словото. Нали? Така. Монотеистичните религии всички са стъпили на Платон. Тоест, аз това като казвам, Платон ни е толкова близък, без си даваме сметка, защото ние мислим все пак в руслото на монотеизма, независимо, че Бог е мъртъв, както Ницше казва преди много време, но структурата, теологическата структура на тези аврамовите религии, както и Ницше, трите големи воинстващи религии на Запада, воинстващи, защото са монотеистични, нали? Източните религии, бил съм в домове, където имаш интуизъм и будизъм в едно. И това е абсолютно възможно в Япония. Не е възможно да си едновременно нали, мюсюлманин. В Япония не им е било супер къса души там Киришчан. Да, и там е много сложно. Това е също упростяване. Искам да кажа, че тези религии, които следват тази пирамидална структура, теологическата система, знаете, на християнството е изградена на основата на платоническата философия или на неоплатоническата. Парадоксът е, че голямата част от големите неоплатоници са противници на християните. Като Плотин, Порфирий, обаче, ето че точно на техните догми стъпва християнска теология, Августин и прочее.
не, ето, исляма, по-късна и в този смисъл още по-систематична в своята така монолитна структура, защото нали, тя е религия на книгата вече, дори най-на словото вече на книгата. И Корана, нали, има небесния Коран, който е прототип. Значи там е директно писменото слово вече става прототип. Сега вече ислямската теология, там е много интересно тяхното средновековие, където Авицена, нали, уж аристотелянец, обаче всъщност прави една много странна симбиоза на, на Платон и Аристотел. После, нали, Авероес, така наречения коментатор, прочиства всичко платоническо като езическо и трябва истинската религия да се основава на, на Аристотел и така нататък. Така че това, тази симбиоза на монотеистичните теологии, теологически системи с платонизма и вече по-късно с аристотелианството е много, много ключово за разбирането изобщо на тези религии. И в нашата традиция дори ние да не вярваме, нали, да не сме практикуващи или каквито да е монотеистични хора, останало е това разделение. Има нещо идеално, трансцендентно. Нали, когато питате ученик в 6-ти клас, кой той почва за душата, защото той е за красивото, красивата идея. А точно, нали, опиянява, опиянява. Нали, точно тази, този, тази инерция, това е една трансцендентална, не трансцендентална, трансцендентна инерция. Инерция на трансцендентното, което е наследено от Платон. Нали, че отвъдното е там някъде и то горе. И то ни чака. Да. Не, да. Нали? Тук извън някакси пещерата е надолу, очевидно, за да може отвъдното, нали, да е нагоре. Да. Защото, нали, ако алегорията с пещерата е свържем с слънцето горе, трябва да я позиционираме вертикално пещерата, да, за да може да излезем нагоре. Но да, исках да кажа още нещо, извинете. Да, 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 само последен акцент, то може би имаме време, но последен акцент от моя страна, за да не пропуснем това, че все пак, нали, казахме това утопия на политическото устройство, на устройството на града, на градоустройството. Но поетите там не са толкова дори вредни, защото ни отклоняват от истината, защото основният проблем тук не е истината, основният проблем е справедливостта. Справедливостта, значи това е един трактат или диалог за справедливостта, което за Платон е основната политическа ценност. И всъщност, разбира се, истината е свързана с справедливостта. Но защо го казвам това? Защото 10-та книга иначе няма как да я разберем. Ще решим, че тия хора нещо им е прещрако, изкачат в някакви митове пак. Мита за Ер. Да. Там за един човек, който умира, изведнъж вижда някакви видения, ананке, космически пръстени се въртат. Влизаме в научната фантастика. То е много впечатляващо. Но това за какво е? Защото той показва как пръстена, който се върти, между другото, космос се върти, върти пръстена на Ананке и там се разделя, какво беше плявото от това, сухото от, нали, т.е. дели се справедливото от несправедливото, което е смесено в този неавтентичен свят тук. И това е основното. Значи, при поетите явно не се разделя справедливото от несправедливото. И затова, нали, на твой въпрос, защото той е много важен, защо той се стреми към едното, а не се не е в този жуисанс на множественото, в което ние всички искаме да сме. Защото Платон смята, че справедливото е едно. Той каза, космоса е едно, вижте, върти се, обаче в това въртеливо движение има дике. Това е справедливостта, която е като мяра. Тя отмерва. Между другото, това е един толкова смогоничен въртоп. Това е страхотен образ в древногръцката философия. Това е нещо, което много ме занимава и съм писал за него. Това го има в Анаксимандър. Стига до Платон, нали, т.е. космос се върти и разделя душите. И това преди Дантовото инферно. Но, да, нали, този образ е много впечатлящ. И защо той е след поетите? Защото поетите това явно не го могат. Те смесват даже. Те смесват. Нали, че те могат всичко, който може всичко, не прави разликата между доброто и злото, което казва и Аристотел, справедливото, кое е справедливо и кое не, това е същността на политическото. И ето това е едното. Значи справедливостта е една, истината е една. Затова всичко трябва да починава на едното. Очевидно за Платон удоволствието или насладата е насладата на логоса, който се издига на крилете на разума нагоре. Да. Казахме, че в Тимей, извинете, в Тимей, в това, в Федер е съвсем различно, там на крилете на лудостта. На мусическата, еротическата лудост се издигаш нагоре и жуисанс. Точно обратното. Да, точно обратното. Но тук това е принципа. Принципа на справедливостта, който е един. Да.
Тоест, това... няма място на естетиката в полиса. Тоест, естетическото, ако то е някакво смесване, т.е. невъзможност да се удържат и разпределят доброто от злото, за да може справедливостта, нали, да върти вретеното на Вселената. Реално няма. Макар че ти работиш това понятие за естетика много сериозно, нали, то наистина ли няма никакво политическо значение реално, или само в тази интерпретация, която Платон дава. Защото наистина, ако най-добрият начин, как да кажа, да стане интерес на етиката, може би, и да спре нейния показалец, зет маха пръст, нали, да се превърне в някакъв закачлив среден пръст, нали, това е да превърнеш етиката в естетика. Нали, това е много сериозно упражнение, което може да го видим многократно в последните години и така нататък. Но всъщност тук, доколкото мога да прочета и така да се впиша в това, което каза Боян, всъщност Платон точно това прави. Нали, размахва с пръст, за да каже, чакате тук, нали, естетиката, хубаво там, а тя няма място в политиката, защото тук трябва да сме наясно кое какво е. Реално. Създава ли такава граница между етика и естетика реално? Да, да. Ако кажа с модерни думи, да. Въздъхнах, защото си казах, сега трябва да направим генеалогията на понятията етика и естетика. Нали, сега ще кажа, както нашите слушатели знаят, което си ще да е една голяма хипербола, но както някои наши слушатели знаят, и зрители, защото къде с камерата не знам на къде гледаш. Ние сме естети. Думата, понятието естетика като дисциплина особено е изобретение на 18 век. Това е на един полузабравен днес философ Александър Баумгартен, на който се основава Кант, като си чете лекциите. Той умира много млад, много интересен философ, няма да говоря за него. Той създава термина естетика. Това е за него обаче нещо много по-близо до психофизиологията, т.е. до това е науката за сетивните усещания от гръцкото айстесис. Нали? И после вече през Кант става науката за, така се каже, за красивото и за изкуството. Но много е точно това въпрос, защото айстесис на гръцки значи сетивно усещане, възприятие, усещане, което за Платон е лоша работа. За Аристотел, нали, казахме перипсюхе, уж е началото на психологията, но той там говори почти само за тялото. И там много говори за айстесис. Тоест, Аристотел му харесва айстесис и му харесва поезисис. Нали? На Платон не му харесва айстесис. Нищо, че е добре сложен, нищо, че е художник, нищо, че се е борил с борците. Не му харесва. Странно. Не ще спа. Не. Не, той, те всички са харесват. Да, да, ама говори други работи. Минето, виж, като кажеш, не ще спа, между другото. Сократ как си избира да умре? Във ваната. Ух. И понеже казахме за миметичното съперничество, извинявай, скачвам, но ето айстесис. Има айстесис, но той се въплъщава в етоса. И там много хотел. Етоса е, нали, даймона на Сократ, демона на Сократ. Това е неговия етос, това е неговия характер, бихме казали днес. Това же съвест някой би казал. Да, също. Да. Какво беше? Затова е писал Богдан Богданов в мит и литература. Значи, че всъщност Сократ в Федон изобретява един алтернативен мит, който е точно пряко противоположен на трагическия мит. Защо? Трагическия мит, знаем, завършва с катастрофа, с патос, страдания, страшни неща, избождане на очи, въобще всякакви чудовищни неща, които не могат да се гледат и се плаче и се страхува. Нали? А при Платон, Сократ, който избира смъртта, той избира, защото нали, може да избяга. Може да избяга. Но той избира да умре и как той събира учениците, влиза в хладката, мисля, че беше, вана и говори за това, че между прехода между смъртта и живота не е трагически преход. Да, напротив, няма драма, няма катастрофа. Да. То това е. Тоест, той де... Това е някаква естетика. Да, това е обратното на трагическата песен. Това е обратното на песента на Козела, на който вероятно му прерязват гърлото. Намеквам за етимологията на понятието трагодия, песента на Козела. Нали? Това е жертвено, ако не знаете ми. Това е жертвеното Дионисово таинство, което има жертвоприношение. Трагедията е свързана с много страшни неща. А философията не иска да умира по този брутален, почти бестиален начин. Айде, жертвоприношението е вероятно някакво овладяване на бестиалното, но той иска да всъщност
естетизира. Естетизира, да. Смъртта. А естетизира усещането, пак нали, влиза в етоса. Тоест, то става етическа позиция, че ти не трябва да страдаш. Нали? Това е други гръцки философи казват, нали, атараксията, какво е? От пречистването от чувствата. Нали? Това е идеала на немалко гръцки философи. Включително на Епикур, между другото. Удоволствието е само път към това да минем отвъд удоволствието. Някаква нирвана, така. Да, да, между другото, да. Така че, да. Ето ви алтернативен мит, който е точно обратното на трагедията и ето тя естетизис. В този смисъл на сетивно усещане. Тоест отговора на въпроса дали разделя Платон етика от естетика и да и не, всъщност се оказа. С думите да, но с поведението си по-скоро не. Отново противоречие за това, което спомена. Това каче, може би като някакво противопоставане по-скоро го полага и то просто по неволя се получува естетика. Нали, малко така. Да, но както казахме, думите вървят срещу себе си, защото той казва едно, обаче думите има много аистите си с думите. Има, тези думи са, плазмите думи са наистина сякаш сетивни. Т.е. той много работи с образи, които са наситени с материални усещания. Нали, той много живо го разказва. Помислете, Пир, нали, който, нали, като избрахме държавата, аз бих за Пир говорил, но нали, в Пир, ми то свърши като комедия. И то отива, нали, уния се напили, а Сократ, той не обича такива работи. Той е доста пинал, но никой не остава да спи на Пира. Прибира се и взима една вана. Зярен душ. Не знам. Нали? Там, скъпо. До ден днешен продължава да е феноменално свойство, нали, на всеки. Нали, смисъл да знае кога да си отиде. Това е много важно. Състояние, в което може да си вземи душ. Просто да знаеш. Има един момент, в който след този момент не трябва да си там. Най-лошото е да заспиш под душ. Не, опасно е. Опасно. Да. Еми, какво ще правим? Ще продължим или ще спрем? Това е много важно. Трябва ли да знаем да спрем до тук? Или няма можем да се вземем душ след това? Според мен след този коментар имаме само един избор. Някак си така. Трябва да знаем кога спрем. Добре, да, що казваш? Никаква естетика няма. Това има много етоса, но твърде малко. Да. Малко етика има обаче. Има много към етика. Нашите зрители и слушатели. да го уважим, казваш. Не, беше много приятно между другото да си ни гост. Искате ли, момчета, да завършим с нещо финално, като драматично четене? Аз също имам някакви неща. Нещо, с което искаме да закрием епизода. За мен беше голямо удоволствие да ви посетя в къщата на Полемарх, скъпи приятели. А сега е време да напуснем Пирей и да се отправим в нашето пътешествие към тъмните земи на македонския север. Вау! Където знаете, се случват страшни и потайни неща. Това е просто... Север? Абсолютно, да. Абсолютно удоволствие ми беше и на мене. Да се надяваме, че така е било също и за нашите зрители и слушатели, които бяха с нас. Напомням за тези от вас, които искате да заходим някои други теми, които биха ви били интересни или имате въпросни относно темите, които сме подхванали. Можете ги зададете или поставите на нашите Facebook или Instagram страници RatioBG, на мейла ни info@RatioBG или в Discord в нашия канал на Vox Nihili. Също така, ако решите да ни подкрепите, можете да го направите на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.